Господин Иванов, изстрада на точка, коментара ви за мача. Ами, изстрада на точка, ние си го направихме така. Мисля, че първото полувреме, така след 10-та минута, започнахме да контролираме нещата, имахме нашите шансове, трябваше да водим на полувремето. Очудващо обаче първите 10-15 минути, даже бих казал на второто полувреме, настана някаква суматоха в нашия отбор. Не бяхме добре, не дезорганизирани, не се настроихме на смяната, която извършиха домакините. Леко по леко обаче след гола така дадохме възможност за някои ситуации пред нашата врата, понеже излязохме в по-предни позиции. Направихме нужните промени, овладяхме играта и да, изстрадано и малко и така щастливо стигнахме до точката, за което съм благодарен, че футболистите ми се борят до край. Свикват да всеки един матч да се борят, да дават каквото могат. Не мога да им се сърдя. Напротив, адмирации за тях. Еми, целите като един нов отбор в групата, сега се сверяваме часовника, искаме да си развиваме отбора, имаме така футболисти, които от доста време са при нас, играят заедно в В група. Сега искахме да се сравним с отборите от Б група, мисля, че на този етап се справяме добре, за цели да се утвърдим в професионалния футбол. Това са нашите цели.